you say your love is a game that I don't wanna play. So don't say you need me when I walk away. So many words, but they don't mean a thing. You blur the lines between love and obscene. So don't say you need me, 'cause we're not a thing. We're not a thing. Много са заместенци. Мокричко е, но какво пък. Иначе е добре. Не е чак толкова зле. Щом е добре, значи става за каране. Щом става за каране, аз се възползвам от всяка една възможност. Защото иначе няма да има каране скоро време. Чакам да изсъхне, да стане идеално всичко. Скоро няма да има каране. Затова и така става. Не е зле. Всеки случай не са някакви големи калища, че да не може да се минава през тях. Просто леко мокричко. Трябва още ден-два да поизпръхне още малко. И така е добре. Специално на тия места, дето не скаш да карам. Не са някакви големи тежки кални такива зони. Така, е това нещо. Е това клонче ма дразни още от миналия път, като идвах тук. И сега ще го отклона по някакъв начин. За да го няма на пътя. Да, е така става. Всички минаваме от тук и никой не се сеща за едно такова малко нещичко да направи. Било то за себе си, било то за другите хора. Не обвинявам никой. Не ме разберете, драги зрители, погрешно. Просто не се сещаме и това е. Толкова като се замислиш, за много неща не се сещаме. Ама ето, някой път трябва да се сещаме малко поне. Защото почва да пречи дадено нещо и не е приятно. Не е много хубаво те. По-добре да се сещаме. Да не се правим на слепи. Е направо невероятно. Чак горе ще кажа за това ми каране какъв е плана. Under the stars
stars up in the sky. Directions hard to find. Under the stars up in the sky. I don't know where to take this. I don't wanna break this. We're living in the moment. We're living in the moment. Your head is on my shoulder. We're never getting older. Baby, it's you and I. Grazie. Чарката може да се каже, че е готова. Тук видях и на стръкченца. Сега като минавам оттатък, където миналата година брахме с пепито, ще го видя там как е. Предполагам, че ще е добре забрани. Може би ще става. Е, да мина тука. Това е тясна пътечка, че по-нататък като навляза в зоната, ще разкажа едно лично впечатление от една вилка. Вилка за планинско колездене. Става дума за такова нещо. И по-точно за един видеоклип, свързан с нея, който наскоро гледах. Ето къде само да влязат, с горичка вляво. Така. Значи, вчера гледах през деня едно момче, българине, няма да му казвам името, името няма никакво значение. Важното е да слушай, че той си беше реновирал едно старо колело Спринт. От не знам си коя година. Старо. С уния там, дето им викат баракутки. Уния колеленца. Така наречените баракутки. И съвсем ефтен и т.н. Става ясно за какво става дума. Беше му купил една вилка. На някаква не чак толкова известна марка. Но явно работеща, разбира се. Нали? Вилка. На външен вид името на марката не я помня. От рода на Zoom. Марката Zoom. Даже аз първоначално я обърках с така, защото ги знам Zoom какво правят. Точно на такова място. Обаче не е Zoom. С може би също качество като Zoom. Така. И сложена на колелото. Клипа се казваше Downhill Bike за под 1000 лева. Някъде около 800 и нещо. Близо 900 лева, мисля, че му излезе цялата работа. Там с лапа нова, с ново кормило, спирачки нови, грипове, нали, ръкватки и така нататък. Заден шок. Другото той беше някакъв ефтен такъв за малко по 100 лева. Но работещ, добре се представиш на клипа. Значи интересното ми стана на мене тая вилка. Външен вид изкарваше направо. Ще си помислиш, че като даунхилска така истинска от днес. Марки, дето са известните марки. Нали, Fox, RockShox,
Ето тия марки. Те оказа се, че не е някаква известна марка. За около 200 лева. Той я взел, но той е някаква помощна. Е, напипал, явно. А тук мащерка трябва да видим. След малко ще провязва звуката. Е, добре бе. Още малко мутя. Да, може да се изчаква още малко. Да разцъфне на 100% или почти 100. Така. Да продължава вилката. Значи вилката е ефтина вилка, нали? То е ясно. И аз като я гледах ми стана интересно, викам си, бре, тя добре работи, тъй като гледам на клипа, не е зле. Даже си помислях да я видя. Той беше казал, че от AliExpress я взял. Влизам вътре, гледам, нали? И си мисля, бре, хубаво нещо. Обаче, интересуваше ме колко е хода на вилката. Защото видимо мяза на голяма така данхилска направо, нали? Двукоронна вилка. Обаче се оказа, че 130 мм. Аз се сета с еднокоронната, дето съм сега в момента. Е 160 мм. Просто едно такова учудване се прояви в мен. Да, с обща цената, като видях. Малко взе да ми става ясно, че няма да е някаква, кой знае каква вилка. Това е уникално място за мен тук. Едно от най-хубавите в нашия Балкан. Сиренския Балкан. И е много близко до града. Както се казва, на една крачка разстояние. Yes, sir.
Здравейте на всички! Тук съм на старата пътечка, вече е стара за мене, добре позната, скукливата бътмишка пътека, по-накратко, може и така, кой както си пожелая, така може да я нарича, защото понеже тук наблизо е бътмиш и сме в зоната на бътмиш. Така, значи тая пътечка, пак съм на нея. Добре е, тъй като гледам, няма кал голяма, влажно е, но е добре така. И сега ще я спускам. Това каране е специално, поздравявам с него Даката и Петю, тях двамата. Някой ден ще я караме тази пътечка, стига да са свободни и те. Ами за сега е това, приятно гледане и бъдете здрави! Thought that you should know, I've been going solo. Want my love to be earning, yeah. Dancing on my own, see if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go, lost and dress. Сложите тръбата тук, бе. Разбира се, че ще я сложите, бе. Много ясно, че тук ще я сложите тъпа смотана тръба. Що сте много умни за той. Служи някъде по-настрани, бе. Копаците ви смотани. Така, сега тук поемам нагоре. I'm sorry, I couldn't be there for you.
си моята пътичка. Готино. Едно от любимите ми места за спускане като висока скорост. Красота голяма, бе! Жалко! Мъртко паралеж, че имаше. Като камък, дето приличаше и това. Средата на пътя.
си продължава темата за вилката. Ефтината вилка 130 мм от AliExpress. Да, тя си напълно функционираща вилчица. Даже момчето на клипа беше много доволен от нея. Не е маркова, ефтина е, така е. Но щом той е доволен, значи е добре. Та, който иска вилка, по-ефтина, казвам, че не е задължително. Не е задължително да се скача на такова нещо. Аз, например, ако на мене ми трябва 130 мм ход на вилка, не бих си взел така, защото тята си е двукоронна, което няма нещо лошо, разбира се, но аз не се падам по такива неща. За мен поне няма смисъл. На това колело, което съм с него, Enduro Bike, 170 мм, всъщност от заря е 160-170, може да се регулира, отпред е 160. Ако решава да сложа, да речем, на този байк даунхил вилка, да, пак става. Но мисля, че няма смисъл. Нещо от рода на 170-180 ход е, ще бъде много добре. Но за сега ще се карам така. Доволен съм. Много ми е хубаво, даже тъй с вилчица. Няма да е фейна за сега. Да. Ефтената вилка. Мисля, че по-добре да се вземе една еднокоронна. И примерно втора ръка. Ако може да се намери нещо за горе-долу същата пари, 200-300 лева, се заслужава. Нещо е тръгна на 130-140 ход. Ами това е за сега от мен, драги зрители. Бъдете живи и здрави, всичко най-хубаво. И ще се видим в следващото видео.